След стълбищата на тайните, пред вас се отваря най-голямата зала на музея. Всичко, което сте видели досега, е само началото. Готови ли сте да разкриете последната тайна? Зала 6 на златните монети и скъпоценни камъни. Тази зала е най-малка и няма да ви смае отначало. Но забележете, че стените не са като стените на другите зали. Грамадни рисунки от камъни са храма на Бога Лечител и храма на Слънцето. Всички видове, големи и малки, златни и сребърни монети, са подредени в сандъци. Всички видове големи скъпоценни камъни ще видите по стените на залата. Сандъците в северния край са пълни с монети, а гравираните 7 сандъка на средата на залата са пълни с безценни камъни от цял свят. За да излезете от тази зала, е нужно да стъпите на двете плочи от лявата страна на залата. Едната плоча е бяла, а другата червена. Така ще слезете в последната зала на музея. 7. Смесената. Назована е така, защото който влезе ще види всичко, онова, което е видял в предните зали, но в огромен брой. Залата е най-голяма. Влизайки в нея, първото нещо, което ще видите, е сливането на много цветове, мрамор като сияние. Нужно е да бъдат запалени всички фосфорни факли. Прекрасното съчетание на мрамора ще ви смае и удиви. На средата на залата ще видите мраморни колони от различни цветове и в средата саркофаг. На престол е основателя на музея най-виден управител от рода Стелноволисконтевен, род римски, що са открили Златната планина край Латинското море. Той е балсамиран в нормалния си вид и размери. Не е нужно да разказвам какво ще видите в тази зала, а ще кажа онова, което трябва да знаете. Предметите са пръснати в приятен вид в цялата зала. Онова, което не сте видели в предишните зали, ще видите тук и ще ви смае. Южният край на залата е облицован с чист бял мрамор. Няколко човешки фигури и много на животни са подредени една до друга. На тавана фигурите менят постоянно цветовете си, всяка по-отделно и не в определено време. Получава се неповторима гледка. Колкото интересна, толкова и страшна е източната част на залата с птицата, от чисто злато голяма около 5 разкрача. Западната страна на залата е с изковани златни изделия. Там е коритото с жива вода. Единствена по рода си тази вода е чудотворна, както ще прочетете в описанието. Една глътка от тази вода може да спаси човек, на когото предстои да се прости с живота. Но ако е писан, нищо не може да го върне. От западната част на залата ще имате нужда. Изхода на музея е там. На стената има картина 3,5 на 2,5 разкрача. Натиснете долния ляв ъгъл на картината и ще се отвори. Щом излезете, пак ще се затвори. Точното описание на входовете на Великия римски музей от към планината е както го описахме в началото и се намира на белия камък. Важно е да се знае, че всичко там е направено така, че има голяма опасност при отварянето на този вход да се получи страшно срутване, защото целият е засипан с камъни. Трябва първо да се махнат, за да се стигне до дупката отгоре. При отваряне от към дупката, която води до червената врата, при махането на камъните земята, струпана отгоре, ще се срути, което ще доведе до смъртта на онези, които ще работят там. Добри хора, кога решите да отворите входа на Великия римски музей, мислете и молете Бога за закрила. Тайната на Великия римски музей е разкрита. Или поне частично. Но истината винаги крие още загадки. Това беше последната част от поредицата. Последвайте ни и се абонирайте за канала Сенките на древността, за да не пропускате новите истории.